Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с емисия новини за българското общество в Преспол. Аз съм Димо Димов. Аз съм Силвия Стоянова. И водещите новини тази вечер. Бан Ки Мун предлага брак на нашия президент. Неуспешно организиране на балканското събитие. Кого е вината? Президентът обяви сформирането на нов кабинет на българското евроатлантическо общество. Първа неуспешна среща на българското общество. И накрая за финал, бебета маймунчета се родиха в Бристолския зоопарк, но всички носят ДНК-то на президента. Мистерия! Всички ликуват и цялото българско общество е в божествен триумф, след като Бан Ки Мун падна на колене миналата седмица и предложи на нашия президент те да се оженят. Нямаме официален репортаж все още от мястото на събитието, освен, разбира се, биографичния филм за президента, който можете да видите онлайн. Клипчето стана вайрал за не повече от 20 минути, защото невероятната романтика, на която е способен Бан Ки, беше впечатляваща. Тайните коментари са, че в шоуто на Аракси Космян президентът е коментирал, че меденият месец ще бъде в Казичене. Светла? Благодаря ти, Димо. Между другото, моето име е Силвия, не Светла. Неуспешно организиране на балканската среща. Кого е вината? Неуспешно се състоя срещата между българи, сърби, гърци, албанци, румънци, черногорци, плюс-минус хърватите. Президентът хвърли вината върху бившият президент Юлия Кошаревска. В своето изявление президентът казва: тя е виновна за всичко. Въпреки това, обещавам, че ще се напие на 8 декември. Естествено, това също ще бъде едно дългоочаквано събитие, както е всяко събитие с президента. За тази цел ние ще изпратиме наш кореспондент. Към тебе, Димо. Благодаря ти, Силве. Президентът обяви сформирането на нов кабинет на българското евроатлантическо общество. Старите министри са уволнени заради липса на патриотизъм. Кандидатите за новите места са Джордж Буш, Ангела Меркел и Хосни Мубарак. Писта ми вече да се занимавам с този Европейски съюз, искам да се хвана с нещо по-сериозно вече, коментира Меркел. Светла? Отново, Димо, името ми е Силвия, не Светла. Неуспешна българска среща стана причина за сътресение в нашето българско общество. Срещата, която трябваше да се състои миналата седмица, не се състоя. Милиони останаха изненадани от отсъствието на нашия президент. Близки от неговото обкръжение казват, че президентът е отишъл в стаята си, затворил се и пил вино, българско вино от Теско за 3,50 до сутринта. Иначе това провокира много реакции в социалната мрежа. Например, къде сте в С, какво става, чакам от 2 минути и абе България над всички, за масоните. Президентът също така бе потърсен за коментар, но успяхме да се свържем само с генерал Бан Ки Мун, който не успя да даде допълнителна информация по въпроса. Димо? И да завършим емисията на позитивна нотка, бебета маймунчета се родиха в Бристолския зоопарк. Всички, 7 от тях, носят ДНК-то на нашия президент. В куриозите на National Geographic той коментира, че нощният му живот не е повод за телевизионно предаване и арестува водещия. Благодаря ви, уважаеми зрители, че бяхте с нас тази вечер. Останете със следващото предаване по нашата величествена телевизия, което... А именно това е футболът, Димо, между склероза от България и Brain Damage от Англия. Този матч ще бъде част от турнира Футбол за епилептици, който се провежда вече ежегодно благодарение на нашия светъл президент. Приятна вечер!